човека си. Ти си от Мая! Мая комишко! Земетресение. Ще му отвъката всички скачат. Бабата ги снимали, че? Една чайни с баба ги снимала. Чайни с баба. Танцувай. Yes. Нали, колко са тия, бе? Чайна майна. Коничива, кажи, че е интернационално култура. Симо, той преди точно 2 минути се и в момента го набиха, го.